Днес е официалното начало на 12-тия международен есенен турнир по информатика Джон Атанасов. Състезанието ще се проведе онлайн заради пандемията от COVID-19. Тази година домакинството на Шумен събира рекорден брой участници от 17 държави. Освен традиционно силните в състезателната информатика държави, в надпреварата за първи път ще мерят сили информатици от Сирия, Кипър, Белгия и Израел. Откриването на турнира е от 13 часа. Чрез интернет от специално оборудваната зала в Шуменския университет епископ Константин Преславски, пожеланията за успешно представяне ще достигнат до над 300 млади информатици. По регламент, в двете възрастови групи, старша и до 15 години и половина, всяка държава може да участва с по един официален отбор. Задачи ще решават и състезателите от неофициалните отбори, като пълна квота са покрили България, Русия и Румъния. България като домакин участва с два официални национални отбора в старшата възраст и два официални в младша възраст. Шумен има един официален отбор старша възраст и един официален отбор младша възраст, а школа А и Б участва с един неофициален отбор в старша възраст. На закриването на турнира в събота отново онлайн ще бъдат обявени победителите, а медалистите ще получат отличията си по пощата.